Стига, бе, брат. Не мога да кинна. Брат, просто... Да. Да. Да си вземеш часовник за 15 лева. И да го използвам само за хардбит в това. Да гледам даскал часа. И брат, то ще се разпадне в ръката ти. Гледай часа. GG. Айде! GG. Айде! GG! Let's go! Nice. Let's go! Файна. Това е толкова рандом. Трика. Найс. Точно така.